Айде първи опит за видео. Опа. Дано да излезе нещо. Дано телефонът да не падне веднага след като сме стартирали. Дано да не изгубя пътеката, докато се старая да не падне. Изобщо много надежди. Трябва и да побързаме. Че Иван и Таничка да чакат по-малко. Пътеката е много стръмна. Това е слизането от хижа Ехо в посока Христо Даново. Така както казвах, пътеката е много стръмна, обаче днес извадих голям късмет, защото е леко покрита със снежец, който създава едно спасително прихлъзване надолу. Обаче май приключваме с прихлъзванията, понеже колкото по-надолу слизам, толкова по-малко сняг има останал. Така че скоро предвиждам едно пъшкане, яко опиране на щеките. Оп! И смъкване надолу. Хайде! Снега си отиде. А ние так му пристигаме. Ох! Няма да се вадиш. Иначе маркировката е много добра. О! Иван, хижарен на Ехо, разправя, че от парка не му разрешавали да я поднови. Евентуално ще ли да издадат разрешение за 2015. Ама аз си мисля, че вече разбирам защо има забрана по подновяването й. Да не се хаби на празно боя. До момента маркировката е слънце. Все пак ще внимавам надолу, че тия негови думи 100% не са без основание. Хижаря човека тук. Тия е тук.